Ще го усетиш. Аз съм с тебе, ще го усетиш. Спокойно. Нека да си бързат. Аз и ти ще си караме. Айде, миличка. Се научиш без споко. Това е като с тениса. Ти правиш така. Дигаш крака така. Не ходиш. Тука се прави обратното. Дига се леко петата. Върховецата леко петата, прибираш. Върха си стои, няма тежест. Тежестта е на този крак. Ти си на рао. Леко петата прибираш. Обратно, виж, ти не тръгвай. Хоп. Значи, какво става? Леко петата прибираш. Хайде, направи рао. Тежестта да остане на... Оп, супер. Само, че тежестта ти остана и на двата крака. Сега, искам това да правим. Хоп, леко. Не, пръстите остават. Върха на ските остава. Само петата. Само петата дигни. Натисни на тук на езика. Виж, така искам да направиш. Така. Ската остава. Тук остава върха. Давай, дигай петата. Това е. Дай с другия. Само петата. Дигни петата, бе, петата. Все едно ще скачаш напред. Развиш? Все едно ще скачаш напред. Само петата. Аз тук си издраска скита, аз нарочно ти го държа. Само петата. Развиваш? И сега тук какво правим? Рао. Само петата. Петата. Супер. Не сучи тялото. Не сучиш го така. Няма да завиеш. Така най-много си капеш колената. Дръж тялото както с ските. Не прави така. Така не прави. Така няма да виж, ските остават, ти се въртиш. Няма да завият ските. Ските трябва да ги натиснеш. Добре. Петата, браво. Не сучи тялото, не го усуквай. Не усуквай тялото. Виж, аз ще ти покажа още нещо. Спри. Виж аз какво правя. Виж как разминавам ските. Те не са, така няма да спреш. Спри, натисни напред. Ти се опитваш така да... Аз като карам и ските ми идват така. Този е свит, той е прав. Тежестта ми е на този крак прав. Натискам, той е свит. Обръщам. Този е прав. И поизправи го леко и сви другия. Горния, вътрешния го сви. Пускай. Така, завивай. Прибери петата, супер. Давай другото завойче. Прибери петата. Завивай. Петата. Идеален си. Супер си. Успоредни ски. Лек натиск на двете. Като успоредни ски, лек натиск на двете и държиш докато спреш. Е така настрани. Държиш докато спреш. Това ще го пробваме на друго. Цялата тежест на външния крак. Прибираш. После тежестта ти е на двата. Виж. Хоп. Цялата тежест тук. Прибираш тежестта на двата. Рао. Цялата тежест тук. Прибираш тежестта на двата. Не върти тялото. Не върти тялото, така е най-лесният начин да си прецъкаш колената и краката. Не върти тялото, само с натискане. Само с натискане на кантовете. Когато си така, просто прави крака, разширяваш петите и си готов. Виж, и спираш. Браво! Айде, Рао! Затваряш. Точно така. Данка, спри малко. Опитай да направиш това. Все едно стоиш на един крак, виж. Опитай. Може го. Сега опитай, без да дигаш върха, само петата лекичко. Върха да остане долу. Ето. Дай, оп. Добре.
Дай са, напри Рао, върховете са събрани. Сега дигни само петата. Само петата леко. Така, тежестта е на този крак. Дай петата пак нагоре. Супер. Дай само този връх малко надолу. Този връх малко надолу. Още малко. Още малко. Супер. Дай сега този връх тук. Натисни хубаво. Изправи краката. Изправи. Така. Да не ги настъпай така. Точно така. Сега дигни тази пета леко и я служи до този крак. Супер. Дай пак нагоре. Дигни петата. Дигни петата и служи до крака. Супер. Това трябва да става в движение. Така. Сега го правим това с този крак. Напри Раото. Още по-голямо. Сега, тази пета я прибираш до крака. Супер. Дай пак нагоре петата. Напри Раото, за да... Супер. Сега тежестта, така. Цялата тежест е на този крак. Дигни таска. Дигни таска. Така я дигни, така. Ако трябва да се подпри щеките. Подпри се с щеките. Супер. Сега служи върха, служи върха. Служи върха, служи върха. Напри така, напри така. Точно така. Така правиш. И виж, съвсем лекичко. Рао. Хоп. Хоп. Супер. Рао. Хоп. Като, за да прибереш горния крак, цялата тежест трябва да ти е на долния. Цялата тежест ти е на долния, този олеква, прибираш. Не въртиш. Хайде да го направим бавно. Гледай ме. Рао. Хоп. Добре. Айде. Това е да вали сняг. Нали искаше да вали сняг? Айде дай надолу. Супер, не върти тялото, само краката. 360 градуса дъга. Около слънцето. Много яко. Елай на тук, Данка. Дани. Искаш ли после да минем и от тук? Не. Що виж по-яко? Яко, ама... Виж, пада, става и това е. Я гледай какво прави. Гледай го. Какво е? Хайде, бутай, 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 бутай. Идемо лево до края. До края. Готино, а? Как беше? Засне ли го? Засне ли го? Засне го? Как няма го заснема? Айде. Хайде, Дани! Газ, газ, газ! Давай, Дани! Уи! Така, намали, намали, намали. Данка, много бързо. Сигурен си, че мога да държиш ските при тази скорост. Не карай така, моля те. В смисъл, освен ако не искаш да не си готов да паднеш. Ако това ти е, тази скорост добре ли ти беше? Малко бързо беше, но виж, поне го направи. Добре. За видеото. Дай, дай, дай. Гледай каква широка писта. Дани бута на писта, браво бе! Айде!
дясно долу. Събери краката, точно така. Я завивай сега. Супер! Да, аз съм за тебе, спокойно. Събери краката леко, събери краката. Още ги събери. Супер! Газ тогава. Е там. И където завиват хората вляво, това е 7. Добре, така при завой ги събери. Супер! Но тук ли? Добре, дай. Трябва да изпревариме ски училището. Ако може от отстрани прави ски, да ги изпреварим. Прави завойчета. Прави завойчета. Така, прави завойчета. Рая, тук някъде трябва да е. Тук е, тук е. Тук спи. This is
It's hard to turn, but when as soon as you start, it will be easy. Okay. Yeah, and keep some distance, about 10 meters. That's for sure. Yeah. Рече, Ама и аз искам да карам. като отидем на поравно ще ти дам. Ще го помолиме да покараш, става ли? Yeah, he can try. Yeah. Много лекичко го стискаш това, много лекичко. Много леки. Да. И волана е много тежък, Дани. Да прави едно кръгче около борчето. Ако искаш да спреш, просто го пускаш това. Това с палец. Еми, като мотор, като колело, как да завиеш. Леко, Дани, леко. Рече, ти ще проща. Не знам колко е да пробвам. It's good. Хайде, дай на кака. Не, остави я така. Слиди. Трябва да обясниш, защото не знам. Стискаш го като на джет, бе. Само това го стиска с палеца, така държиш дръжката, а това ти е спирачка, но не ти трябва. Само това. Лекичко и лекичко. Плана е тежък. Знам. Не, Дани. Я да аз да видя колко бързо мога върви това. That's a whole workout. Няма, бе. Дай да пробвам само. Just relax, you can.
Бавно, бавно, бавно. Страхотен. А? Още едно кръгче. Питай баткото. Леко, Дани. Не съжаляваш, че дойде, нали? Чакай го на 16-10 мотор. Какви отиде там? Хайде да ви снимам. Но поне му е забавно, планината е. Айме и десили го, това не е десили. Не, това е много готино. Тая е по-хубава. Тая е по-хубава. Я дай да пробвам. Лекичко. Дани, по-бавно! Дани, браво, бе! Was it good? It was amazing. Thank you. Thank you.